една много сложна логистична операция трябва да направим, за да си направим групова снимка. Само за секунда останете където сте. Ще дам микрофона на нашия фотограф Максимилиан, за да даде инструкции как да застанете. Така, ще ви помоля да се изнесете към екрана, като може най-високите да застанат зад тази катедра. Някои с по-седеност могат да седнат върху нея. 1,70 м. Без двоен стандарт. И останалите може да се налитат отпред. Идеята е също така да не излизате отвъд бялата дъска там и банера Hosting BG. Да, заповядайте, смело! Аз какво казах? Каза нещо лошо. Окей. Тук пише Microsoft, казва шефа. Да, казва шефа. Не, между това ще се по-окей, това не е. Да. Джой напоследък. Стоп! Сабина, Мартина. Според теб ще се виждат ли хората? Виж дали не виждаш. Че са някоя маса. Добре, мисля, че ти можеш да станеш. Къде? Да дойдете малко по-напред. Примерно 5 човека дойдат тук отпред. Да, мерси. Тези, които са от края, просто минете в средата отпред. 5-6 човека. Окей. Супер. Няма пък. Ще ти се изтърка апарата. Окей.